Здравейте хора от YouTube! Днес снимам на Майнкрафт и много хубаво, не ми лагва. Така, и сега съм в момента на 1.5.1 и съм в един Майнкрафт сервер. IP-то ще е в описанието и тук сега ще разцъквам както мога. Тук съм се поразвил с едно учие, наречен Мичалек. Логна за малко. Първо трябва да доправя къщата и защото така засича леко. Беше супер. Да. Си взема малко храна. Клипчето няма да е много дълго, около 10 минути. Опс. Сървъра няма никой. В принцип има по 6-7 човека вечерта, когато сме след даскал. И да, сега. Опс. Крафтинг е тук. Отдавна не съм правил клипове, сори хора, защото в принцип нямам време. След даскал прибирам се, уча. Нямам време за игра и тъпо е, нали? Аз съм първа смяна, но аз имам и други ангажименти. Затова ще се опитам по-често да правя клипчета. Да ви кажа, сървъра понякога лагва. Това е тъпо. Абе, купче, много ме дразниш. Аре бе, бате. Аре, братче. Така. Значи ще се окаже, че ще правя така. Няма се качвам на покрива. Така ще го правя. Значи, че няма стигнат. Скоро време може би ще си купувам Майнкрафт и ще мога да разцъквам на някои модове. Например, първо ще започна с FTB, ако имам възможност да си купа Майнкрафт. Защото там иска кредитна карта, бла бла бла, бла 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 и бла бла бла. Знаете каква е работата? Това е продукцията за Майнкрафт. Ник. И към топ пичага не го познавам. О! Той е бил админ. Стигнавам и Cobblestone. Явно е, че няма да завърша. Опс. Явно е, че няма да завърша тук нещата. Ох, фък. Така. Аз ще вземем да покупаем малко. Така. Ще си пусна нормал. Апс. Така ще се отправя. Ано FPS.
Както виждате, лагва малко сървъра. Може би ще направя фен скайп, ако вие пожелаете. Ако вие искате, пишете да отдолу под клипчето. Подяволите защо соча с първия пръст. Първата ръка да е по-точно. Добре. Торч подяволите ще го сложа тук. Ни клефна. Така. Ще го щупа и ще направим една айрон кирка. Имам 24 айрон в мене. Мъне, колко имам? Добре. Уоу. Ще сложим торчове. Паде малко светличко. Така. И торче. Да, както видяхте съм сам. Има малко cobblestone. Така, видя 16. Ще ми... Може би няма ми стигнат. Ще я кажа, че ще ми стигнат. Клипчето може да е по-дългичко от 10 минути. Няма какво друго да кажа, освен сабскрайбнете се за мене. О, стигнаха ми си. Ох, фак. Дам да си направим айрон кирка. Така. И защо дабъл кликвам? Това е много тъпо. Така. Нещо ми се бъгва мишката и скоро време май ще си купувам нова. Не си знае кога. Причам торчове в мен. Пак дабъл кликваме, моля. Фък. Спад фрейм. Радстоун. Леле, това ще ми изкара ангелите. Ще ми изкара ангелите. Ха-ха. Джойна. Много ще ви благодаря, ако влизате в сървъра. Няма ма правят админ. Просто много ще ви благодаря, че влизате в сървъра. Ще има с кой да разцъквате. Няма да сте сами в сървъра. Питайте хората. Оу. В сървъра хората са добри. Не сте от уния Хари, Шива и са от тука и тем подобни. Така да оберем колочето. Кълчето. Съвсем обикновено си разцъквам сървъра, не е нищо сериозно такова. Реклама на сървър, просто разцъквам сървъра, не е реклама, разберете, не е реклама. Някой каже, ти рекламираш сървъра, за админ, тем подобни. Не е вярно, това беше преди с Lazy. Правихме клипове за Far Souls Gaming само за лукавство да сме админи. И после всичко ми се върна на мен. Lazy си остана админ, мен ми махнах правата. Да.
Това не е за админ. Ако гледаш клипа, този оунъра на сървъра, втория оунър, не си мисли, че го правя за админ и тем подобни. Правя си го просто е така за кеф. Просто няма смисъл за такъв админ и тем подобни. Част! Iron! Redstone, Pumpkin. Добре, това ще е така. Съберем айрона. Така и мисля да се връщам в холмето. Събера и този последен кол. Нищо интересно не намерихме в къщата, в аспа в къщата в мината. Колко стол събрахме? 13. Ще събера малко сега. Так. Това да добърши къщичката. Ай, добре, заради мене ще бъде 20 минути клипа или по-малко. Дигам левел, Така съберем малко къбълстоун. Ладно, няма меч. Нищо. Това ще е първи епизод на Minecraft сервер. Ще е яко. Както знаете, аз не довършвам поредиците, но 100% до някъде ще стигна на San Andreas. Казвам ви, ако ми пише някаква игра, направо я спирам, не правя поредиците подобни, не я довършвам. Тъпа ми става просто. Както и Minecraft стана, тъпа ми стана и после пак се продължих. Да им пишат бати, капалетата, бла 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 бла. Холмето се връщам. Така, ник е в сървъра, опс, да зареди. Така, имаме стако, опс, ендър перла, някой убил тук Хендърман. Така, много мраза да ми пишат. Много. Ще сложа това да се пече. Къде айрон отиде? Ето. Ще взема този къбълстоун. Така да го превърнем в... Така. Както знаете, вече имам ново интро. Ако не сте още разбрали откъде излиза този влак. Да, бе, откъде излиза, бе? Ще имам влак. Оу, шит. Lag. Да. Много гаден звук добавяха на кравата. Много гаден. Вижте колкото сигурно, че с нос така правиш. Тъп е и нямаше смисъл просто да го добавят. Добавят. Се поправя. Следващия епизод, ако го снимам, може би ще се опитам да намери a diamond. Така,
Като гледам, пак не ми стигна. Казвам крас. Хоп. Хоп. Шит. Наистина, обърках се. Оу. Не става. Не, направо така ще направя. Така. О, става. За тук ще ми стигне. А ти ще умреш ли, бе? Така. Мисля това да е за този епизод. Да добия една крава, защото ме дразни. Да, умри краво. Циганска работа, дори още нямам стъкла. Какво ме гледаш, бе? Какво ме гледаш, бе? Кале, бе, ще шляпам по тъпето. Мисля това да е за този епизод. Дома ви е харесал, абонирайте се, влезайте в сървъра и това беше от мен. Чао!